Здравейте хора, вие сте с Атанас Тетевенски и сега ще играем Happy Wheels. Сега си направих новия профил. Иска ми се да беше Hedgehog, само че ми показва, че може, че моето потребителско име трябва да е с букви и цифри. Не разбирам какво означава това. Happy. Ето го. Happy Wheels. Happy Wheels. Happy Wheels. Total jerk face. Happy total jerk face. Happy total jerk face. Happy. Регистриран ли съм? Да. Само че с профила на майка ми. Ще направя профил тук. До кога ще чакам? Най-накрая. Никога не игра тая игра с звук. О, чакайте. Options. Back. Я да видя какво има до Total Jerk Face. Limbo! Какво е Limbo? О, не. Май съм виждал това ниво. И се връснах по главата. По клип съм го виждал. По-добре да наречем този клип Happy Wheels Minecraft. Много ще се чака. После ще снимам God of War Спарта. Тази игра е жестока.
Току-що си донесох пито в училище и пребих онзи дракон. Един мой приятел Марио не искаше да го мине това ниво. Сега... Кое ниво? Кое ниво? Майнкрафт сервер Айп. Избирам дядо Коледа, той е жесток. Ох. Мале. И държа братва. Я буквално хуй. О, не. Не ме стреляй, бе. Не дай. О, не. Не. Найн. Ох. Мъртъв съм. Ох. Това ниво е много тъпо. Що правят такива трудни нива? Какво трябва да се прави в тях? Майнкрафт, кой бонус не е? Майнкрафт да е му окей. Уоу! Ай, карамба, омага! Не знам как да ходим. О, всичките нива ги правят тъпи. Да знаете, че всеки клип ще бъде 20 минути. Или 15 минути, да, 15 минути. О, трябва да спомена в профила на майка ми, че вече съм се преместил в друг профил. О, не. Странно. Още по-странно, че не получавам нищо от тези нива. Марио плюс Майнкрафт равно на фън. Ще видим тая работа. Фънки стил. В фънки стил ще видим тая работа. Това защо трябваше да се случва? Сега съм мъртъв. Нещо става. Гадост. Фънки стил. Minecraft да найдер. Funky Skunks 9.
Cha-cha. Fuck. Na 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 funky skunk, funky skunk, funky skunks, funky skunks. Да, бе. Това било портал. Minecraft World Part. Прасчо! Welcome to Minecraft World. Прескочих прасе! О! Прескачам прасе! О! Прескачам прасета! О! О! Екс. Ескоал. Защо винаги правят тази игра така, че крипъра в това ниво да избухне? Страничко си е. Ох. Ръкът ми. Екс. Funky skunks. Не. Не. Ако Ренцо види това, щеше да се гордее с мен. Защото аз никога не съм правил клипове, а той защото той е знака. О, не. Не ме стреляй тук. Не. Не. Няма да ти позволя. Уаа! Мале. Ох. Мале. Още 2 минути и свършва клипа. Minecraft Dream. Уау, ай! Това не избухна. О, да, тия не избухват. О, да, тия не избухват. Не избухват, не избухват, не избухват. О! Не избухват, не избухват, не избухват. Мъртви, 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 мъртви. О, не. Това ниво го минавах. О, не. На. О, шит. Още 1 минута. Minecraft Global. Ох. Кой ми стреля? Некой ме стрелна. О. Не съм искал да хвърлям. Nothing. Blah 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 blah.
bla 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 bla. Ciao.